Здравейте, аз съм Нарто. Мапа на Бодрилчо и днес ще цъкаме. И така ще, нека започнем. Това е по втори. Скачам и двамата на 3. 1, 2, 3. Ще го оцеля и... Шикнахме са. Изгледал нещо. Чакай, тук малко е тъп. Шит. Ще го оцеля. Не го оцели. Ти защо ще снимаш ли? Напиши. Не снимаш, пусни се клипа. Пусни се клипа. Шибнах се. Дали не беше долу, беше някъде. С чието или без чието? Аз читвам, не го казвайте. Ей, читър! Ей, бе! Ясно така! О, няма... Не. Аз първия път го минах и изчаках там долу. Аз няма да признавам тъпанарските неща. И ти ми че мръзна. Тук ще минат 15 минути, докато слезем долу. Добре. Майко, това колко е надолу? Идваш ли? Аз тръгвам. Аз вече отивам към втория джъмп. Аз съм Миел. Аз тръгвам към втория джъмп, брат. Да го махна ли? Не. 6 минути. 11 минути. Ти ми си почнал, Ари, почвай да снимаш. Снимам? Добре. Снимам ли? Не. Готово! Кажи здравей. Здравейте, аз съм Каши, до мене Наруто. И той читва. Откъде ga ме тази сърба? Не, това е отивам към втория джъмп. Ще кажа, че е един джъмп. Ари, виж. Ей, защо бе? Защо? Аз читни на първото, защото аз съм читва. Няма да читвам на първото, ще скоча. Това е много по-бързо е. Аз съм вече на второто. Дай малко наляво. Умрях, аз съм Какаши. Те умрем за Какаши. Аз ще изключвам обуци. Толкова ли съм слаб? Аз ще изключвам обуци. Ей, аз ще се замея. Няма, аз не искам да съм като тебе. Дай да бъж. Ай ти. Аз играя без облаци. Аз играя с облаци. Не махли. Изчакай сега. What? Аз съм много по-добър от теб и се взимам тук нища. Добър съм. Ти си най-големи и аз слабак. Сега как ще тръгнеш към второто? Къде е второто? Не ти зареждат чунки. Къде е второто? Към тук ли? Не. А къде е второто? Чакай да играм. Къде е второто? Защо така правиш? Ти зареждат чинкорики. Ти зареждат чинкорики. Нищо самоубия. Не, сега идвам при тебе. Не иска. Самоубий се. Детето умира. Как да се самоубия? Къде се Спарта? Нещо тук на мен не ми зарежда. Излез пак влез. Не мисля, просто трябва да го щупи. Ето, чупи се. Ей са. Ще го оцели. Аз къде умирам? Аз къде съм? Твърде е тъмно.
Аз ще се качвам нагоре, се пусна да умра и да ми зареджат чинковите. Само умира. То се знае. О, Коста, я се хвърли, ставак. Те се спорта! Пуф! Какво зазнеш, бе, будилчо? Направо съм нака, ти се хари. Чуто. О, е! Ще го оцелим? О, оцелих! О, ето, зареждат ми. Много ти зарежда. О, браво. Yes. Къде сме сега? Ела. Къде трябва да... Ела си. Ето, зареди ме. Къде съм? Ела тук, къде бягаш от мене? О, ти ги взимаш че неща? Не, къде има? Що? Мен не ме пуска. Какво му е това нещо? Що те не ми зарежда? Не. Що съм убия, хора, ти кажа? Сам тук ли ще снимаш? Ми... Живота ви кажа. Така живота. Тъпия ти се роди нещо. Трябва аз да го изтегля. И на мен ще ми се бъда. Чакай, имам подарък за тебе. Ела. Какво слагаш, бе? Ела, ще видиш. Аз трябва да се хвърля, за да умра. Ето. Сега дано да е станало и ще махна бъкси. Ето, пробваш и това. Имаш ли облаци сега? О, облаци няма. Облаци няма. И това е от мен. Дано да не умирам. Yes! Къде си? Няма. Какво става? Какво правиш? Без да убиваш. Без! Чакай, има нещо. Ще пускам сега слайм неща. Оле, аз ще пускам, какво мислиш, че ти не имаш само? Ето ти. Пускаш, ой, какво тук стана мезе? Ей, пукна. Пукна. Оли! Това нещо ме убила. Не ме убила. Убила ба! Бягай! Скелети! Какво пусна? Аз ще свършвам вече. Ела да свършвам традиционно. Аз бях зарта, вие сте бяхте крова, довиждане!